Здравейте, ние сме група 7 и днес ще ви представим резултатите от нашата анкета за икономическото значение на пословицата. Ако искаш да вземеш, научи се да даваш. Нашата група се състои от Десислава Калушкова, Силвия Антонова, Ана Мария Спасова, Стефан Борисов, Кристиян Пейчев и Николай Борисов. Това видео ще започне първо с причините да изберем тази поговорка и как я интерпретираме ние. Ще ви покажем резултатите от нашата анкета и ще завършим с заключение за тях. Нека да започваме. Защо избрахме тази пословица? Нашия екип избра тази поговорка, тъй като тя се отличава значително от останалите. Според нас нейното определение се крие в това, че когато човек иска да постигне възложена от него или дадена му цел в своята сфера на личностно или професионално развитие, се налага да вложи необходимите труд и средства, ако иска получените резултати да отговарят на очакванията, които си е поставил. От икономическа гледна точка, даването на други може да създаде възможности за получаване в замяна. Като предоставят стойности на другите и отговарят на техните нужди, хората или фирмите могат да привлекат клиенти, да генерират приходи и да изградят положителна репутация, като всичко това допринася за способността им да получават икономично. Този обмен е в основата на пазарната икономика, където се търгуват стоки, услуги и ресурси. Нека пристъпим към същинската част на това видео, а именно нашата анкета. В нашата анкета участваха 51 човека от различни точки по света, като например България, Нидерландия, Франция, САЩ, Австралия и други, предоставяйки ни по-голямо разнообразие от гледни точки. Половото разпределение в нашата анкета се състои от 59% мъже и 41% жени, на възраст между 17 и 65 години, като по-голямата част от участващите са на между 18 и 25 години. Ето и как те интерпретират пословицата от икономическа гледна точка. Момче на 17 години. Няма как да получиш без да дадеш нещо от себе си. Дали ще е вещ, инвестиция в някого или нещо, опит или физически труд. Жена на 41 години. Взаимопомощ. Мъж на 19 години. Отразява идеята, че успешните икономически взаимоотношения често изискват взаимност и щедрост от страна на всички участници. Например, в бизнеса, ако желаете да постигнете успех и да създадете ползотворни взаимоотношения, трябва да предоставите стойност на своите клиенти или партньори, което обикновено включва дадена инвестиция на време, средства или усилия. Този принцип също може да се отнася и за подкрепата за обществени или благотворителни инициативи. В този смисъл няма как да спечелиш без да вложиш. Жена на 22 години. Според мен означава, че ако искаш да извлечеш печалба от дадено нещо, първо трябва да вложиш дадени средства, които в последствие ще ти се възвърнат. Мъж на 24 години. За да бъде успешен един бизнес, то трябва както да искаш крайният ти резултат да бъде печалбата, така и да си готов да поемаш решения и да даваш необходимите ресурси, за да може продукта или услугата ти да бъдат желани от повече потребители. Жена на 53 години. Всеки бизнес стартира с множество инвестиции, дали материални или абстрактни. Ако искаш трудът ти да процъфти, смятам, че трябва да има и от двете. Даването като предоставяне на знания, труд, опит, различни задачи за теб и твоите служители, за да получавате стабилен капитал, заедно да развивате уменията си и да сте по-конкурентоспособни пред света. Мъж на 35 години, че не може по цял ден да си седиш пред телевизора и да взимаш 3000 лева на месец. Жена на 37 години. Например, ако имаш апартамент, който искаш да продадеш, когато вложиш средства в него и се обзаведе добре, ще му вземеш повече, отколкото ако е просто помещение с разни мебели. Мъж на 58 години. Който храни, ще хване. Рибарска пословица. Какво е нашето заключение? Като цяло, принципът на реципрочност подчертава значението на даването, за да получите. Чрез такъв обмен, независимо дали в търговията, бизнеса или личните взаимоотношения, реципрочната система може да насърчи икономическия растеж, да изгради взаимоотношения и да подобри общото благосъстояние. Благодарим за вниманието!